Здравейте! Днес ще ви разкажа как помага метода на Глен Люман при децата. Както помните, вече ви разказах, че думите се категоризират в определени групи и това са част от картоните ми, които са от човешкото тяло. Ето ги. Крак, разпъркани са, око, нос. За изработката им използвам бирен картон, който е доста твърд, устойчив във времето, помага да се ползва много пъти. С картончета, които вие направите, може да подарите на приятелка и тя ще ги ползва с нейното дете. И аз бих ви препоръчала да са на такъв картон, защото от всичко, което съм използвала, това е оптималното, което съм открила. Може да се реже с ножица, пише се лесно върху него. Както виждате, моите букви са изписани, са очертани и запълнени запълнени с боя, като съм използвала такъв комплект от пластмасови букви, които се продават в книжарниците и струват от порядъка на 2-3 лева. Те са точно 7 см високи и помагат да се изписват думите на картончетата. След като смъкнете думите в картончетата на 4 см, следват съвсем малките букви, но детето вече е свикнало да вижда големите думи, да ги възприема като образ и знае, че по този начин си помага четейки и може да си направите малки картончета, които тези са на тема зеленчуци, с които да помагате на децата си да пишат, използвайки един такъв шаблон. И по този начин, решавайки какво ще готвим, каква салата ще си направим до вечера, може да направим списък и заедно с детето да помолим детето, използвайки картончетата, които са му необходими да направи списъка, то да ги напише. И ето, ако имаме едно дете с дислексия, което се притеснява, че може да обърка последователността на буквите, ето, то може да види. Ц, В, Е, К, Л, О. И докато ги изписва, то ги запомня като образ. Защото никой не го кара да пише, напиши цвекло. Коя беше първата буква? Ц. После Ц, В. И така нататък. Като ги вижда, използва зрителната си памет, слуховата, защото вече сме ги произнесли. Цвекло. Той знае, че ще отидем и ще купим цвекло. И ръката ги изписва, за да направи списък, с който да отидем и заедно да напазарим. Направих тези картончета, защото видях в Англия, при детето на една моя приятелка, което всяка седмица се прибираше с набор от картончета, 10, с 10 думички, които трябваше всяка вечер родител и дете да четат. По този начин децата свикват по-лесно да възприемат думите. Освен това, картончетата на Глен Люман помагат на децата да виждат последователността от букви и от срички в дадената дума. Р, К. В началото, когато започнах да използвам картончетата на Глен Люман, дъщеря ми много бъркаше сричките. Просто ги объркваше. Едва произнасяше двусричковите думи и винаги ги променяше. Така че втората сричка звучеше преди първата. В един момент, когато напредна, и тя, че лесно се учат думи по този начин, аз спирах и я прочитах на срички. Р, К. И тя трябваше да я произнесе по този начин. Р, К. В един момент започна да произнася и 4 сричкови думи, което за мен тогава беше в сферата на невъзможното, казвайки ги отчетливо сричка по сричка. Имах чувство, че ги вижда в главата си като дума и знае коя сричка след коя следва и как да ги каже. За децата това е изключително полезен метод за децата и с добра слухова памет, защото те чуват картончето, докато вие го прочитате, и за децата с добра зрителна памет. Те го запомнят понякога. Запомняйки го като образ, те знаят, че ръка се изписва Р, К, А, след това, когато пишат в тетрадката си. И се изписват и се изговаря ръка, когато го произнасят. Бих искала да ви разкажа и още един случай за едно момиченце с дислексия, на което трябваше да помогна за нещо друго. Използвах думите на Глен Люман, за да му покажа, че
четенето и думите не са толкова страшни. В един момент майката се обади и каза, тя чете, което беше разкошно. Детето беше видяло, че думите не са сбор от букви, които то знае, но не може да свърже в дума, а беше видяло думата като образ. Като образ, който то може да запомни и след това да прочете. И след това да изпише, защото помни последователността. Когато се стигнете до картончетата с малките букви, може да използвате пръстите си да сочат буквите, които се четат. Аря, па. Мор, ков. По този начин подкрепяме детето. И след това му ги предоставяме, за да може да направи списък, да си ги препише, да ги прочете няколко пъти. Дори да ги намери къде се намират в хладилника или да отидете заедно с целия набор от зеленчуци в магазина и да свърже всяко. Тук пише морков. Къде са морковите? Я да видим. Ето ги в тази щайка. А даже може и да направите снимка. Да поставите картончето с моркова и да снимате морковите в магазина. Това е малко допълнение към представянето на метода на Доман. Надявам се да съм ви била полезна. Скоро ще ви разкажа и за енциклопедичните познания, за математиката и за другите методи. Намерете си твърд картон или по-дебели листи. Използвайте маркери, се забавлявайте с децата си. Мисля, че спокойно може да въведете тези картончета при дете, което знае буквите и с дислексия се притеснява или с дисграфия, или знам за едно прекрасно момченце с синдром на Даун, което започва да чете и се притеснява да продължи думата. Този тип картончета ще помагат на такива деца. Когато детето не знае, се намира в началото на усвояването или не знае, или тепърва ще учи думите, ще разбира, че те са сбор от букви и така нататък, може да използвате големите картони, които са с 7 см букви и да учите с тях. Надявам се да съм ви била полезна. Хубав ден и много забавление с децата.